Добре, това записва, ще видим какво ще запише. Ами, когато се разправи, според тебе какво е HTML, според тебе какво е CSS и после към JavaScript в един момент. Аз JavaScript още не го знам. Не, бе, няма нужда да... смисъл, ние може да се го обсъждаме като нещо странично. Дали го знаеш или не го знаеш, не е тема на разговора. Обсъждаме го като нещо странично. Да, да. Ти се може да си чул нещо и така нататък. Така, можеш да ми кажеш HTML според тебе какво е? Еми HTML се пише съдържанието на страницата. Да, скелета едва ли не. Да, ли скелета, пък с CSS го... му даваме някаква форма, нали, как да изглежда. Добре. Знаеш как се нарича структурата на CSS-а? Дървовидна структура се нарича това. Ага. Защото в един так, нали знаеш как те може да се слагат един в друг? Да. Дървовидна структура е когато в един так може да има много... все едно, един клон може да има още един клон или много други клони, нали? Да, да. Това е дървовидна структура. Така... ами, освен да започваме направо... я отвори браузъра. Виждам, че имаш Chrome. Ако може, отвори Chrome. Ти него ли ползваш? Да. Напиши Dragatag. Dragatag. Така. Добре, влизай в сайта. Може ли да си го затвориш това от скайпа, дето е малкото прозорче? Хикса направо би. Отвори менюто. А менюто е горе в дясно тая ръчичка. Тя отваря и затваря менюто. Ето. Натисни User. И виж как горе се появи думичката User. Да. Ако натиснеш Login, Register или някой от тия, ще се появи slash Login. И ако го беше написал и беше кликнал дясната стрелкичка до полето, пак ще же отидеш там. Да знаеш, че така се работи с това меню. Не, както и да е. Да, ти измислим някакво име, ще си измислиш някаква парола и ще се регистрираш. Да може да го ползваме това направо да пишеш HTML и CSS. И да можеш по-бързо да почнеш да се упражняваш. И така нататък. Тук само юзернейм, пасворд и имейл. Да. Какво къв ще е юзернейма? Чо да знам? Ми измисли си нещо готвено, да я знам. Слям съза. Добре, нали си го запомни, си запомни първо, запиши ги някъде. Аз ги помня, няма съм. И имейл, който да може да отвориш, защото ще има стъпки там, трябва да влезеш в имейла, да потвърдиш акаунта. Да, да, това си е моя. Па. Добре, Register. Successful, ok. И сега вече ти имаш акаунт. Сега... А що не даде да влизам? Така ли се стоя? Ами не, да, то така се стоя, ама между другото трябва да го направя, да го префърна направо в Activate стъпката. Нищо, отиди си в мейла, там ще имаш един код. Activate код. Да, копирай го, да, копирай го. И иди в Dragatag, дай стрелкичката за назад на минуто. Чакай. Да излезеш една стъпка нагоре, да. И махни го това. Не знам, направи си го както искаш. И иди на Activate. Activate. Дай си юзернейма и паролата и кода. Долу. Селям съза. Activate. Да, бе. Окей, okay, супер. Сега, аз трябва да ти дам права. Така, ще направим едно пространство за тебе.
и ще почнем да го пълним с разни работи. Така. Сега спри да шерваш екрана, аз ще шерна малко. И чай само да пробвам... Спрях ли? Да, чай само да пробвам към студиото дали успешно ще запиши... се е записал видеото. Само секунда. И така, ще ти шерна скрин да ти дам права на потребителя. Кажи ми, като ми виждаш екрана. Добре. Виждаш ли го? Не. Добре. А, чакай. Виждам го сега. Добре. Ама това... нещо много малко. Отварям един браузър, направи си го голямо. А. Отварям един браузър. Чакай, че го правя да ти е... да може да го виждаш. Виждам го. Чакай, че това що е така? Така виждаш ли? Да. А, само горе не виждаш тава. Както и да е. Чакай това да го махна, защо не ми дава да го махна. Добре, виждаш ми сега екрана? Да. Добре, отивам и аз на Драга Так. Аз там съм логнат с потребител, който може да прави, нали, каквото си иска навсякъде. И сега ще създадем едно ново пространство. Това примерно е пространство, но ти Драга Так го знаеш, не? Да. Това е пространство, но тук има много други пространства и ще създадем едно пространство за тебе. Така, твоето пространство ще се казва Костадин Сотиров Space Set. Окей. Така, ето, номер 7, късметлийско, това е твоето пространство. Като отидем там, няма нищо. Празно, няма бекграунд, няма нищо. Защото някои природно пространство си имат бекграунд и си е съвсем различен свят, разбираш? Да. Така. Твоето пространство сега няма нищо, но ти с времето може да си го изградиш както искаш. Така, сега ще дам права за тука. Така, къде да ти видя юзера обаче? Сега, тук аз ще справя шервам и ти ще трябва да шернеш малко. Да, ти всъщност нямаш права. Я нацени F12. Да, ама кликни първо на екрана на браузъра и тогава нацени F12. Това знаеш какво е? Да, тук се виждат. Ама не само, че се виждат. Я нацени на... Я натисни горе на стрелкичката на мишчицата. Натисни. И примерно натисни горе на... Да, мога да го променя. Да, може да му... Нали сме го правили с тебе даже, май? Да. Добре. Да. Запомни да тази конзола, защото много ще я ползваш. И да, всъщност това е конзола. Я натисни конзола, къде пише. Така, я отвори Добре. Това. Отвори го Добре. Това. Отвори едно от тия, дето са някакви 0x3. Не, върни се в конзолата и натисни стрелкичките до тия. Ето. А, твой юзър е 3. А, има друг юзър, трети юзър. Странно. Добре, значи ти, твой юзър е 3 и сега ще дам права. Стой е така, обаче спри да шерваш, аз ще почна да шерваме сега. Така. За да мога да виждаш всичко, каквото правя. Да спра ли да шервам? И то автоматично ще те спре, май. Да. Кажи ми, като виждаш екрана. Чакай. Не виждам. Чакай, защо толкова малко? А, чакай, ето. Направи си го. Чакай малко.
Ей. Чува не ще. А, готово. Виждам сега. Добре. Чеса. Това ни е браузъра. Той пак се оголени. Що така се оголени? Така. Ся. Казахме, че в пространство номер 7 си ти и ти си юзер номер 3. Отивам на дейта. Значи ние ходихме на юзера. Ти видя какво има тук. Ти е работа за юзера. Отиваме на дейта, където са всичките неща между другото. На юзерите, това е на юзерите, пермишените, spaces, тук са пространства, обекти, ако има в пространството в момента, няма анимации, темплейти, локации, файлове. Така, за всеки отделен спейс, обектите, анимации, темплейтите, локейшни и файлове са отделно за всеки спейс, той си има негови си. Да знаеш. И сега за твоя спейс, всичките тия тук ще са само за твоя спейс. Твоите си обекти, твоите си анимации, твоите темплейти, твоите локейшни, твоите файлове. Така... Какво ще тях да правя? Значи отивам на users и понеже аз имам права и то не го знам, между за първи път го виждам, явно някой ще направи акаунт, ево да ми пише маняка, ще му дам права, добре. Така, сега на тебе виждам апдейт на data users, това не е онова users дето са логнам, това е в data users. Пермишени. И сега ще ядвам пермишени. Значи на тебе ти трябва пермишен за... Така... Object... Insert... Така... Item не... Space е 7... Добре... Това ти е permission да създаваш обекти в това пространство. Това е permission да апдейтваш обекти. Така, за това пространство. И ще... Не, за сега няма ти дам права да ги делитваш. Само може да ги създаваш и да ги променяш. Или не, това си е всъщност твоето си пространство, което си искаш правиш. Така. Сега, това са ти правата. В тази платформичка. Касет. Окей. И сега юзера Селямсъза има тези три пермишена за пространство 7. Object, Insert, Update и Delete. Може да боравиш с обекти. Така, може ли да си, когато се да си шерниш екрана? Аз ще спра да шервам. Селям съзино. Ще я това да видим дали ще се промени, ако смине размера? Не. Черна. Така, виждам го, иди в браузъра. Сега ти си, иди на планетката, в ляво натисни планетката. Това са пространствата, спейсовете. И скролни най-додолу да видим, ето ти го пространството, избери го, натисни, кликни на него и дай селект. Сега, виждаш ли как плюшчето ти там горе трябваше да е пуснато? А, не. Не е пуснато, защото ще трябва да... Виж сега плюшчето как е, не работи. Нали така? Да. Обаче аз добавих permission за твоето пространство и би трябвало да заработи. Дай рефреш на страницата. Давай. Я отвори конзолата. Натисни F12. Така, я рефрешни пак. Така, я... А, не, чакай, да. Иди на планетката.
като си рефрешнал, ти си в първото пространство, не си в твоето. Скролини да. Надолу и ти си в твоето. Ето. Select. Какво става, бе? Ах, майката. Иди на твоето. На твоето ли си? Да. Я натисни точно на тази на стрелкичката в конзолата. Там на 0x3D пише. 0x3D. Не, не, първия ред в конзолата, каквото е написано. Ага. Е там. Отвори резълт. Отвори резълт. Резълт. То с стрелкичката. Да. Permissions отвори го. Така. Object Select. Ма ти що го нямаш това, бе, нали ти го я сега не бе? Ти си номер 3. Я че да бе. User 3. Object Delete. Update. Я че да видим да няма някакъв проблем така. Така. А. Сейфъл съм ги уж. Я ги аз кивам. Същи като твоите. Object Select. Object Select на всякъде. Аз съм ги дал ти я, да. Добре, а не ли ги взим правата? Ей така трябва да се светне и при тебе да може да създаваш разни работи. Добре, сега ще пробвам нещо. Така, създавам нов обект. И ще го сложам на 10. Я рефрешни. Иди в твоето... дай планетката и избери пак пространство, за да се рефрешне. Ей, сега вече имаш един обект. Да. Абе, защото аз си го създадах. Я иди до... Ма не, ти нямаш права. Що ги няма тия права, бе? Permissions. Имам бък явно в тъбата система. Ей... Добре, аз ще се опра. Я иди в менюто. Не, не, в ръчичката. Иди на юзър, там да се логиннеш пак. Иди първо на юзър, ще дадем логаут. Логаут първо. Добре. И логин да е. Махни го това. Напиши APP, напиши APP Остолов горе. Тука. Да. Да. И на латиница B L A J I 4 K как? K K да. А. Да. Дай remember. Да кликни remember отдолу и дай логин. Да, аз съм шеф. Да, сега ти си човека. Затвори менюто. Така. Сега. Нали може да се движиш в това пространство? Да. Ето. Така, я натисни това копченце, дето е за settings, горе в дясно. Дай студио. И сега може да създадем нещо за този обект. Я дай плюса. Това ли? Да. Я виж първо какво пише. Точно, точно като задържиш мишката върху него, какво изписва. Template файл. Не, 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 това го махни. Махни се от бутона и пак иди на него. Import template into the select HTML element. Да. Create.
Да, я натисни плюса са, натисни го с мишката. И Натисна натисни го. Templates. Така. Ти все още, махни го това. Ти все още нямаш никакви темплейти и първото нещо, което трябва да създадем е темплейт. Така, значи първото нещо, което трябва да създадем е темплейт. Аз направо ще дам един, за да не го пишем от нулата. И да може да се работи по-лесно с него. Чай само една секунда. Така, къде имам? И тук трябва да го имам. Така, съжалявам, няма да шервам скрин, защото ще се бавим само. Така, така, templates. Ето го. Така. И сега ще пейсна нещо в чата на скайпа. Така. Копирай го. Цялото. Да. С всичко, да. Цялото го копира. Така. Така. Къде да го сложи? Затвори менюто. Штръкни два пъти на това. Тук ли? Да. И дай paste. И штръкни извън полето. Така, защо не стана? Какъв то голям текст? Не, не, не. То много тъпо. Не, можа, не мога да го взема от там. Сега ще ти кажа един друг начин. Натисни F12. Натисни мишчицата, дето е до зелената, до синята ръчичка. Мишчицата, да. Натисни го това копче. Така, и натисни върху текст, върху това текст. Дето е голямото текст. Сивото голямото е. Дето го създадахме. Дето го създадахме. Да, кликни на него. Сега, избери апарент елемента му. Не него, апарент елемента му избери. Кой му апарент? Е, то. То. Да, избери го. Да. И сега натисни, дай десен бутон на мишката, Edit as HTML третата опция. Ctrl A. Ctrl A. Да. Изтри го. Така. Ctrl V. И кликни извън него. Е, пак не се оправи, бе. Бах ти глупостта. Защо така стана? Скайпа, знаеш какво? Скайпа добавя наклонени черти. Чая ще го адна този темплейт. Ще го и бай тъпото. Така. Бе, това беше перфектно за видеото. Нищо е, то ще е за възраст. Просто в този ютубчето си да. Една опцийка, годно ли е за възрастни? Това да. Си е годно. А ти ще го качваш от тук ли? Еми не, може да го качвам, аз се тренирам, защото ще почна да качвам, нали, като правя някакви работи. Така, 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 така. Темплейта, action error, защо е? Добре, чай, сега ще рефрешна. Така. Е, пали го. Това за YouTube. Да, да, да. И Тони Найка. Треперете. Така. В бизнеса идва нов програмист. Треперете. Да. Така. Тук нищо не разбирам. Не, бе. То... Той нищо не прави, да, за да разбирам. Не правим. Да, ние сега конфигурираме някакви работи. А, къв съм, тъп. Какво става? Нищо, сега ще стане. Така... Добре, създадахте темплейта. Така, изтрията, тъпотия направо върху елемента там, където си го избрал в конзолата.
Дето да? Го... Не, не. Да, на десен бутон Delete Element. Delete Element. Да. Ако дадеш Edit Element и изтриеш всичко и кликнеш извън, това е същото. Дай, дай плюс. Дай плюсчето за добавянето. Затвори... Да. Да. Не, конзолата даже не я затваря. Аз създадах и този елемент. Е, това? Нацени... Да, натисни върху него и дай студио. И ти току-що го добави в студиото. Искам да кликнеш преди всичко. Нали, ти нали разбираш, че конзолата, това което е в дясно на екрана ти, тя е нещо, което е към браузъра. Тя не е част от сайта, който е отляво, dragattack.com. Тази платформа, която е от дясно, ти може да я ползваш за всеки един уебсайт, да гледаш структурата му и така нататък. Да, да знам. И да ти, ти може да промениш всичко. Едва ли във всеки един сайт. Обаче в момента, в който рефрешниш страница, всичко изчезва. Защото това те... само за тренировка сега. Не, аз ти казвам, обяснявам ти какво е конзолата, защото тази конзола ти много ще я ползваш. Примерно. Да, да, аз съм я ползвал, знаме. Примерно. Сега ще дам един пример. Дай... С миш... в... от конзолата с мишчица, пак искам да избереш един елемент. Мишчицата горе. Не, не, горе, горе, штръкни с мишчицата. Ма не на ръчичката, ами на мишчицата. Ага. На стрелкичката. И избери, ей това черното топче. Натисни върху черното топче точно. Да. Тук. Да. И на background color, там долу в конзолата, където пише, с... има едно черно квадратче. Иди на черното квадратче. Е, това ли? Не, по-малкото. По-малкото. А? Малко черно квадратче, вдясно. Не го ли виждаш, бе, човек? Ти го подмина. Е, да, а, да, да, да. И та... Там, където пише RGB, така, така, да кликни два пъти да може да пишеш. Напред го червен, демек. Напред червен цвета. Ти не знаеш как се прави, аз какво ти обяснявам как на мога. Ето. Не, червен. Да, ма трябва горе да мръднеш. А, така. Добре. Готово. Не, готово, готово. Штръкни извън това. В конзолата, ама извън това. Така. И сега искам да дадеш на да сейфаш този червен темплейт. Сейфа. Да, горе дай сейф, натисни точно, защото ти си го видя. И дай на Templates. 29 Templates. Не, не, не. Добре, ай, дай на 20, дай Set. Set. Окей. Okay. Сега, темплейта, който аз ти бях създал, беше черно и текст, нали така? Да. И сега ти го апдейтна, и той вече то... Темплейт е червен. А ти този темплейт можеш да си го променил супер много и да го сейфаш като нещо друго. А не да презаписваш това, нали сеш? Да. Така. Така. Ся. Штръкни два пъти върху текст. Сега в момента ти си избрал този елемент. Червен, червения кръг. Ти си го селектирал, ма не в конзолата, ми си селектирал си го в Dragattack. Я дай минусчето под плюсчето. Минусчето 3 е елемента, който си избрал. Я дай горе под ръчичката има едно хиксче, не го натискай. А под него има една стрелкичка за назад. Натисни я. Ето. Тя те върна в някакво положение, не е точно това положение, което искам, но както и да е. Натисни другата стрелкичка под нея за напред. Тя те връща в последната стъпка, когато го изтри. Върни се пак. Така. Знаеш какво искам да направиш? Uh-huh. Кликни два пъти пак на черното, на черния кръг. Дай му един минус. Кликни пак два пъти в празния квадрат. Обаче той не е празен, защото като, като кликна два пъти, ако беше, ако беше празно, ще отвори да пишеш. Обаче ти всъщност, като изтри кръгчето, кръгчето е имало друго нещо, кръгчето има този бекграунд. Защото този темплейт, който аз създадах, той има този бекграунд и кръгчето в него.
Така съм го направил, за да може да, да си има холдър това кръг, че някой път искаш релативно да го преместиш някакси. Ще разбереш в бъдеще. Така, искам да дадеш долу на големия черен квадрат и да избереш някакъв цвят. Ето. Да, окей. Сега, след като ти беше избрал този елемент, ти му смени цвета. Я кликни два пъти извън него. Я дай един сейф. Templates. Templates. Дай един плюс. Тук. Да. Така. Това е HTML-а, който ти ще сейфаш между другото. Виж го. Виж го HTML. Само, не цялото, ами само там, където пише HTML полето. Не, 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 вътре в драга так. Виж в HTML полето, да. Виж то div, нещо, нещо. Е, това е HTML, който ти ще сейфаш. Ти го, го създаде в драга так, ама можеш да го напишеш, разбираш ли? Да, да. Можеш да си го напишеш някъде си в Notepad++, примерно, и да си го пестиш тук в HTML полето и задължително трябва да пишеш description, за да може да го сейфаш. Напиши в description, в description. Виж го, desk, извинявай, desker, е тук, вътре, ама не, пиши в между вторите скоби вътре, да. Е тук. Да, това е JSON между другото. Това, което виждаш е JSON и ти ще го ползваш ново. И то трябва да го знаеш. Не дай да е разстояние. В смисъл, пиши си. Напиши... Чакай. А, така, върни го. Напиши... Background element, примерно. Element. С тире ли нещо или... Не, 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 просто така, елемент. Давай. С разстояние е перфектно. Description трябва да е минимум 8 символа, мисля, че затова гледам нещо повече напишем. Дай сет. Окей. Okay. Сега вече имаш два темплейта. Сега затвори менюто. Затвори, дай му хикичето там под ръчичката. Затвори малко конзолата. Така. Има няколко начина да влезеш в студиото. Студиото, което трябва да... Може да апдейтнеш конкретен обект, обаче може директно да си създадеш някакъв темплейт или анимация или нещо друго. Натисни Settings, това е Settings бутона на обекта, точно там където беше. И дай Studio. По този начин, този обект, ако имаш някакъв HTML, щеш директно да ти включи него. Дай плюса. Ей тук дай плюса. Дай темплейт, да. Служи зеления текст. Не, зеления служи. Студио. Точно така, студио. Я дай пак минуто, дай ръчичката. Дай ръчичката. Аз ти казвам дай ръчичката, защото знам, че последно като си бил в това меню, то си остава в него, просто затваря. Така, на темплейт на зеления квадрат натисни и дай апдейт обаче дай. Дай апдейт. Виждаш, че то му се отваря... Това му е все едно, това са му данните. Това му е description-а си му е там и HTML-а. А това, което виждаш зеленото в ляво е само HTML-а, вкаран просто в HTML-а на страницата, разбираш ли? Така. Затвори го менюто. Искам сега да избереш някакъв по-хубав цвят на този елемент. Кликни първо два пъти на него да го селектираш. И му избери някакъв не толкова натрапчив цвят. Не това зелено. Как беше потръщано това? В... Виж сега, я кликни пак два пъти. Виждаш ли какво става? Да. Когато кликнеш два пъти на вече селектиран елемент, то вече отваря тоя прозорец вече, ако искаш да пишеш текст в него или директно може да пишеш друг HTML. Ага. Я напиши примерно Hello World или нещо друго. Или някоя от вашите ще ги там с гост, да не споменавам етнически групи. Ето. Затвори. Кликни извън него, да. Обаче сега фонта е прекалено голям. Натисни в дясно на малката черна ръчичка.
Малката черна ръчичка, да. И дай font size. Font size. И с мишката върху зеления квадрат. Ако се движиш към горния ляв ъгъл на квадрата, ще намалява това нещо. Ако се движиш към долния десен ъгъл, ще се увеличава. Да. Искам да го направиш сравнително малко, но да се вижда. По-малко го направи. Малко по-малко. Е така. Малко го... Е. Защо така? Е така, добре. Да е средно малко. Не, малко. Добре, остави го така. Сега, ще ти покажа една тайна. Не, всъщност това тайна. Понеже си избрал, този елемент е селектиран и на ръчичката, отвори там на малката черна ръчичка, си избрал font size, избери го пак него. Ако смениш цвета, ще смениш цвета този път не на квадрата, ами на текста. Смени цвета на текста. Един големия черен квадрат. Обрай обаче размера на текста. Да. Добре, на големия черен квадрат избери някакъв цвят. Аз бих ти препоръчал много тъмно сиво. В момента си на сивото, в дясно само мръдни у нея стрелка нагоре надолу. В дясно, където е стълбче. Да. Да. Мръдни на... Не, не, по-тъмно. А, така. Напри го е така. Окей. Така. И сега на малката черна ръчичка смени... Дай на нън. Дай го на нън. Най-отгоре. Сега в момента нищо не може да правиш. Пробай да смениш размера на текста. No. Не можеш. Добре, и иди на цветовете пак. Този път да смениш гърба. Искам да избереш сравнително светло сиво. Пак там. Да е като сребърно. Искам да стане като сребърно. Още малко. Още малко. А, така. Я дай да видим. Искам да е като сребърно. Точно така. И сега искам под малката черна ръчичка да избереш пак font size. Искам малко по-голямо да го направиш. Поне два пъти по-голям да е този текст. Оп. Така? Да, така е добре. Искам да дадеш пак на ръчичката. Искам да дадеш текст shadow. Текст shadow. Сянка ли ще направим? Да. И направи някаква сянка. Ето. Добре. Сега искам да кликнеш два пъти извън квадрата, за да го деселектираш. Така. И сега искам да дадеш save. На Objects обаче. На Objects. Искам да отидеш на Objects. Защото... На Objects. Той обект по принцип... Да. И кликни на този обект. На това. Да, дай му Update. Като му дадеш Update, ще го накараш да приеме. Виж в дата, полето му той прие една... Прие ти HTML, въпреки че е в Animation, разбираш? И натисни Set отдолу бутона. Окей. Okay. И по този начин ти запомни този обект. Я дай хикса на цялото студио. Под ръчичката. Виж сега твой обект какъв стана. Така. Добре. Сега. Искам пак да отвориш студиото, обаче този път искам да насича ръчичката. Дясно. Ръчичката в дясно да си. И натисни, излез от тия от Data Objects, излез от Data Objects, още един път. Не, излез и от Data. И натисни Studio и тук, долу. Е, това е друг начин да отвориш студиото, обаче не го отваряш чрез някой обект. Защото ако го отвориш чрез обект е друго вече, я натисни хикса на студиото. И отиде на това обектче. На коя? Тук не, на обекта ли го създави, Hello World. И му натисни горе Settings бутона и натисни Studio. По този начин виж той ти го вкарва директно. И по този начин този обект ти може да си го поддържаш и да му правиш разни работи, разбираш? Така. Нещо много важно за студиото е много интересно. Натисни долу където е все едно видео. Има един Play бутон долу вляво. Да. Има една скала. Натисни някъде по средата на скалата. А, така, два пъти натисни. Сега, да и натисни един път в края.
И да не е точно в края, където и да е, да си там, да. И сега искам това да го провлачиш това топченце до края. Не, това, което е по-вдясно. Провлачи го до края. Да, вдясно да. А, така. И на анимация там, където пише 10 вдясно, точно до топченцето, където беше. Натисни, напиши една секунда, едно. Напиши само едно. Изтри от това 10 и напиши едно. Така. И сега искам да избереш. Ти в момента си избрал първото топче, лявото, защото то е светнато. И сега искам да избереш да се кликнеш два пъти върху текста. А така. Искам да избереш на ръчичката font size. Избра ли font size? Да, ама нищо просто. Нищо, добре, идеално. Избери сега друг цвят за текста. Искам текста да стане тъмно-червен. Още по-тъмно, тъмно. Почти черно да е, още малко. А така. Добре. И сега искам да избереш дясното топче, да. Долу дясно топче един път кликни на него. Защото ако кликнеш два пъти ще го изтриеш, ама ти винаги може да се върнеш с уния стрелкички горе. Така, искам да кликнеш на квадрата. Макар че ти на текста да кликнеш на квадрата, да кликнеш, си е се тая. Кликни два пъти. Да го селектираш. Избери на ръчичката да е None. Между другото, ако избереш Move, Resize, пак ще смени цвета на квадрата. Избери цвят. Какъв цвят? Избери, искам да е светло-розово. Направо с дясната стрелкичка нагоре, бе. Още. Стига. Малко надолу. Стига. Ай, идеално. Така. И сега искам да натиснеш play бутончето. Добре, бърза анимация, почти нищо не се вижда. Добре, знаеш какво искам да направиш? Натисни на средното топче. Да, първото топче. Искам да дадеш на ръчичката font size и искам да увеличиш текста на половина. Между другото вече ще почвам да ти кажа малко по-примерно, ще ти кажа увеличи текста на половина, вместо да ти казвам, нали? Защото ти вече знаеш какво да направиш. Трябва да е на font size и го увеличи. Искам да до половината, в смисъл отстрани да остане на половината колкото има сега. Малко, не, намали го. Е, нали помниш как беше на половината преди да стигне края да, на квадрата? Да, но гадно се такова е. Еми трябва да го оправя. Е, така. Не, да е по-голямо от предния път. Ето. Още, добре, така добре. И сега избери последното топче. И го направи текста вече да допре почти до стените. Кликни два пъти на това. И то си е на font size и си ръчичката. Избери текста обаче. А така. Остави го така. А така. Добре. И сега дай на save. Ама кликни първо два пъти да деселектираш между другото. Дай save. Долу на object директно. Долу. Има object нещо си. Затвори, дай пак на Save, Object нещо. Да, ти понеже последното нещо, което си отворил в студиото е тоя обект, то ти го помни. Да, Save е го. Излез от студиото, дай му хикса. И отиди на планетката в ляво. И дай долу пространство 7, твоето. За да рестартираме пространството. Дай. Select, да. И виж сега как ти е обекта, кликни на него. Като отидеш до него му се включва анимацията. Ага. Да. Така, да кажем, че това ти е обекта и на него може да правиш неща. Сега ще, нали, говорихме как може да влезеш в студиото. Я дай, предвижи се малко на, примерно на страни, съвсем малко. Мисъл, кое да предвижи? Натисни D, лекичко. D? Да. И дай сега, натисни W, да отиш леко напред. Така, и дай, натисни плюс бутончето, горе в ляво. Горе в ляво, плюса. Горе в ляво. Цак, ти току-що създаде обект. Натисни W, да се приближиш малко до него. Ти нали знаеш как се движи в дръгата? Не. Ето, чакай какво
станция, където ти е. Мина през него, да е назад, с S. А то с скрола може. И с скрола може, да. А между другото, знаеш как да се оглеждаш наляво, надясно? Не. Усети ли сега как е? Да. Добре, кликни върху обекта, за да се приближиш до него. Този на ръчичката ли? Да, да. И му натисни, вкарай... А не, всъщност, аз сега да влеем в... да ти покажа как създава обект. Също мога и да го триеш. Ти сега с този юзер, аз ще проверя правата ти. Ще оправя правата и ще направя в твоето пространство, да може да правиш темплейти, обекти, анимации и така нататък. И вече ще си играеш с HTML и CSS-а. И всъщност аз това исках и да направим. Я отвори ръчичката. Горе в дясно. Не, горе в дясно. Менюто иска да кажа. Отвори менюто. И иди на Data Templates. И този зеления темплейт искам да, го, да му промениш цвета, защото ме дразни. Искам да го направиш, направи го черен. Черното е перфектен универсал. Сега най-защо не мога да го направиш директно черен? Защото е, това е направено, когато смениш цвета в това нещо, тогава да го аплайва. Смени го черен съвсем малко нагоре, да стане съвсем малко светло. Как? Долу, долу. Не, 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 отвори пак черното, не font size. За какво font size? Фонт сега ще смени цвета на текста. Дай нън. И... си го избрал, човек. Да. Не съм го цъкнал. Мръдни стрелкичката. Не, мръдни стрелкичката малко нагоре, коце. А? Трябва да промениш цвета малко. Промени малко цвета. Между другото, виж аз как усещам, че не се изразявам правилно. Аз съм виновен, че ти не мога да ме разбереш. Така... Е, ти защото си го знаеш. Да, ма не ти казвам директно промени цвета, защото ти ще знаеш какво направиш. Така, деселектирай. Какво да направя? Да, кликни два пъти извън квадрата и дай Save и апдейт. Искам да апдейтниш този темплейт. Сега, понеже темплейт 30 беше последният темплейт, който беше отворил и затова ти беше отдолу като suggestion. Ама внимай, защото някой път от един темплейт ще влезеш в един темплейт и ще добавяш от други темплейти да го апгрейдваш и накрая като натискаш Save, внимавай кой темплейт си сейфаш. Чу ли? Ами чух. Така. Така. Сега може би трябва да ти покажа как да боравиш с снимки и с текст. Значи сега ще се опитам да те науча да снимки и текст да си добавяш тук. И после ще говорим, ще ти кажа едва ли не нещо да си направиш вече сам, когато ти е удобно, разбираш. Пък и не искам да приемаш твърде нова информация. Така, сега искам нещо ключово да ти покажа. Виж там под Save бутона, как може да вкарваш разни работи. Import, дай той, натисни го. Дай примерно Object, защото ти анимации нямаш. И вкарай тоя първия обект, дето го, да, Studio. Окей, защото имаш нещо друго. Така, натисни F12. Така, селектирай с, горе с до ръчичката, където има мишчица, стрелкичка, селектирай текста, натисни върху текста, Hello World. Така, сега искам да кликнеш два пъти върху Hello World, да избереш от малката черна ръчичка Font Size и малко да увеличиш текста. И искам да виждаш в дясно в конзолата какво ще се случва. Виждаш ли, че font size пропъртито в style... Променят се цифрите там. Точно в font size, защото в момента точно променяш font size, да. По принцип, ти можеш да не ползваш студиото, за да постигнеш сив елемент и цвят и текст с такъв цвят и такава сянка, ти може да седнеш и да си го напишеш на ръка, знаеш, в текстов файл. Обаче студиото ти предоставя някакъв графичен интерфейс да контролираш уеб съдържанието. Примерно, натисни
малката черна ръчичка и дай на Border Radius. Border Radius. Познай какво ще направи това. Отиди горе в десния ъгъл на квадрата и го дръпни надолу към центъра. Радиус ще направи, да. Обаче виж какво се променя в CSS-а в дясно. Запомни го, защото ще се наложи някой път за някои неща, където ги няма като интерфейс в DragAttack, но ти искаш твоята анимация или твоя темплейт или твоя уебсайт да моделираш нещо по-специално, ще трябва да си пишеш директно вътре, нали се сещаш? Така. Я го стилизирай малко тоя обекта, така. Направи му нещо. Какво направих? Ми, виж какво има в ръчичката. Продаваш. Я ги пробвай всички отгоре надолу направо. Пробвай ги всички. Първо Move и така нататък. Move какво? Movements. Да. То си пиши. Това си пиши. Не, не му съча. Гол е вътре. Виж, ти представяш си каква статия може да напишеш, примерно, разбираш? И ти да изградиш, примерно, части от статията в такива по-интересни елементчета. И я... Точно това ще е домашната, между другото. Аз ще кажа, примерно, на някаква тема ще измислим, която на теб ти е интересна. Примерно, аз сещам за футбол. Да направиш едно пространство с някаква тема. Най-важното е да запомниш, че виж в дясно CSS-а се променя. И да. Дори да не знаеш нещо как работи, примерно ти се щупиш CSS-а и HTML-а. Ами виждаш кое property си променил и влизаш в Google и пишеш примерно CSS font size. И там е всичко, разбираш. Известно време ще го правим заедно това нещо, но има прича, аз ще оставам сам да влизаш в интернет, защото ти в един момент научиш ли се да търсиш сам информация и да имаш някаква представа за технологията, ти абсолютно сам можеш да си я вече изследваш, разбираш ли? И да си правиш, и вече е въпрос на идеи, да си направиш някакви неща, защото аз примерно най-лесно уча, когато правя нещо конкретно. На теб какво ти трябва в момента? На теб ти трябва портфолио, на теб трябва да покажеш на хората някакви неща. Значи за ти е хубаво да си правиш игрички, разни статии, да понапишеш, разбираш? Просто да имаш някакво съдържание. Аз ще науча как да правиш игри, дори в тулчето мога да науча как да правиш нещо като игри, разбираш ли? А то сега чрез това мога да се правя... Значи аз ще оправя акаунта и правата и в това пространство номер 7 ще направя да мога да правиш всичко. Дори мога да го направя да даваш права на други хора вътре в него. Но за сега ще го направя да мога да справиш всичко ти. А то чрез това няма смисъл, не се налага да пиша като в... Виж сега. Аз сега забърквам с това нещо, защото ще го ползваме. И не искам да ти давам някакъв сух урок още от първия път. Има обаче някои неща за HTML и CSS, така да се каже, теория, които трябва да научиш, за да може да правиш други страници извън DragAttack, а и в DragAttack да си по-добър, да можеш по-добре да си дизайнваш темплейтите, по-добре да си дизайнваш анимациите и да знаеш всъщност CSS-а, който прилагаш, какво прави с тази структура. Защото тази структура, така или иначе, в един момент ти ще почнеш да правиш едни така наречени анимации в DragAttack. Абе, структурата е важна, не само от гледна точка на DragAttack. Като си правиш ти твоя страница някъде или твой си уебсайт, при онлайн магазин, ти трябва да си направиш солиден HTML и CSS, солидна структура, за да може сайта ти, примерно, той ще има някаква динамична информация, за моята динамична информация да не се чупи сайта, да изглежда хубаво, да изглежда структурирано, да е респонсив, когато стане на малък екран, на голям екран, нали, да не се чупи сайта, нали знаеш, трябва да е солидно написано. Така, сейфа е го това нещо като един темплейт, примерно, е. Сейф темплейт ли да дам? Да, дай темплейт, дай един плюс. Това ли? Да. И не дей забравя, че винаги трябва да имаш description. Какво трябва да напиша? Трябва да напишеш нещо и да е дълго, мисля, че повече от 8 символа. Кога напиши кота? Ми напиши my first fancy template. Fancy. Кота F?
Fans, fancy е готин. Не го знаеш. Cool template. Добре, напиши cool template. Cool template. И сега ще му разгледаме CSS-а, между другото, и ще обясня някои работи за, за драгата. Сейфа това. Виж, сега имаш това темплетче и между другото, от него можеш да правиш обекти. Като цяло. Я затвори студиото, затвори конзолата. Да, затвори конзолата, затвори менюто. Затвори си студиото, защото ти го... Дай му ОК. Виж то, какво ти кажа, да close, нали, защото не си запомнил работа и така нататък. Искам да натиснеш на setting бутона на този обект, новия. Този. Забелязваш ли как като кликнеш в пространството, как завива? Я кликни да. В бялото, в дясно някъде. Когато кликнеш и не си кликнал върху обект, то завива натам. Я се завърти към обектите, да. Когато кликнеш върху обект, то завива... Или отива към обекта, или завива в пространството, където си кликнал. Така, отвори студиото. Натисни плюс. Това не? Да, добави темплейт. Така ще го кажа, добави темплейт. Добави, добави първо бекграунд. Черния бекграунд. Е това? Да. Студио. Кликни два пъти в... Кликни два пъти на черния квадрат. Дай плюс. Templates. Добави пак черен квадрат. Студио. Така, кликни извън черния квадрат да го деселектираш и после кликни два пъти пак в него, за да селектираш с този, който е върху него, който добавихме втория. Така, дай ресайз от малката черна ръчичка. Да не го изтри. Не. Дай ресайз от малката черна ръчичка, дай ресайз. Искам да го ресайзнеш този да стане по-малък. Искам да стане точно една пета, някъде една пета от този големия квадрат, пак да е квадратче, една пета. Значи ширината и височината му трябва да е една пета от страната. Не можеш ли пресениш колко не. Е? Добре, направи го половината ширина и половината дължина. Една четвърта. Да. Направи го половината на половината са. Не, между другото, знаеш колко си аз, между другото, това го смятам за половина, не за една четвърт. А пък ти си прав, всъщност, че е една четвърт. Едно, две, три. Направи го тогава една осма, не една осма, ми една четвърт от една четвърт, една 16-та е. Умнико. Програмищата прави, Сега, както е селектиран този обект и го ресай, защо искам да му смениш цвета. Напрего жълт. Напрего жълт. А, така. И го премести малко надолу, не искам да е във ъгъла. Премести го малко надолу. Move. Между другото, много внимавай, защото над малката черна ръчичка е това. Е копи бутона. Я натисни копи бутона над малката черна ръчичка бутона. Да. Натисна. Един път ли го натисна? Да. Деселектирай всичко. Не, натисни в бялото и пак селектирай върху жълтото. И ако си, ти на move ли си го направил? Мръдни го. На move си, да. Да го мръдна ли? Да, мръдни го, защото ти направи копия, разбираш ли. Смени му цвета на това копия, ако искаш. Или остави го също, семията. Да. Деселектирай всичко. Селектирай черния квадрат. Всъщност трябваше да ти кажа директно селектирай черния квадрат. Дай плюсче, искам да добавиш друг темплейт. Добави е то. Червения текст. Червения текст добавя. Сега, деселектирай всичко. Да, и избери от черната ръчичка Resize. Малката черна ръчичка избери Resize. Искам да избереш не кръга. Ами искам да избереш се едно, има един квадрат около кръга, който ти не виждаш, прозрачен квадрат. Селектирай него, два пъти цъкни на него. Е, къде е този квадрат? Ти не го виждаш, ама върху черното, ако цъкнеш, ще го селектираш него. И искам да го смалиш, това нещо, което селектира, го смали. Направи го пак направи го малко по-голямо. А, така, направи го текста да изглежда нормално, трябва така.
и го мръдни някъде долу, примерно. Не, трябва върху отстрани, отстрани на червеното. А? Селектирай червеното, селектирай до червеното. Не, не, не. Защото сега червеното си има холдър, бе, човек. Нали го видя как го беше селектирал преди малко? Да. Кликни отстрани на червеното, ама така във ъгъла, нали се сещаш? А така, да, а така. Е, това е вече, ти му селектираш, холдъра трябва да му селектираш. Защото иначе като му дадеш мув, дай мув и го служи долу. Ама отстрани, служи отстрани. Мишката върху това отстрани, дето селектира, бе, човек. Служи мишката върху това отстрани, дето е ъгъла, който е... Ето ли? А така. Еми не, ти си го селектирал, само мърдай там. Оттам го взимай да го мърдаш. Ага, чакай, да, чакай. Да, да, да. Защото каквото си селектирал, трябва да си върху него. Да, бе, да, бе. Така... Не, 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 това аз не ти обяснявам много добре. Искам да селектираш един от жълтите квадрати и да го направиш по-голям. Искам да го направиш да е една четвърт от черния квадрат и да си е пак така в своя сегъл. Направи го да е една четвърт. Надолу, надолу. Надолу големяваш. Надолу и настрани, бе. Давай, после ще го мръднеш. Давай смело. Давай смело. Направи го една, 16, една четвърт. Не, бе, нали се разбрахме колко е една четвърт от черния квадрат? Да, да, половината... Ама що не мога мърда на там, виж как да не може, човек, виж как изливаш. Излез от черния квадрат, човек. Да изляза? Да, излез и го направи голяма матка. И после го мръдни да си е вътре в черния квадрат. А, ясно ми се. Не, защото горе, горе си го сте. И сега както е селектиран, искам да дадеш плюса. Да му добавим вътре в него някакъв темплейт и на него. И служи е то, примерно, новия Hello World. И го смали малко. То да смали. Да, селектирай го, Hello World, и го ресайзни. Буквите? Ще ги... Дай фонт сайз от ръчишката и ги смали. Ама трябва ги цъкна ли? Той си е да. Селектиран. Щом почна да се появява това нещо, значи е селектиран. Фонт сайз. Фонт сайз. Направи го малко. Много ще се чупи. Не, бе, към горния ляв ъгъл. Трябва да го движиш към горния ляв ъгъл. Това е правилно. Не, там го движи, но той някакъв път. Еми, не го движиш. Сега деселектирай. Да, дай нещо друго. Деселектирай го то. А, ти искаш да го ресайзнеш. Еми, ето, да, ти вече си работиш. Служи го по средата. Служи го по средата на жълтия квадрат. Чакай, сега че падна с шалата. Служи го по средата. Ама защо не съм го фанал? Да, трябва да го селектирай го първо, два пъти му кликни. Да, вече готово и го, сега го предвижи. Не, първият път не го бе. Знаеш защо не става... Селектирай някой от жълтите квадрати. Знаеш защо не става червен като жълтите квадрати? Що? Защото вече си му дал glow. Е това glow, дето му го даде вътре като сянка. Понеже аз съм направил дефолтния стил, като селектираш някакъв опек, да е такова червена сянка. Веднъж използваш сянката и ти като си я модифицираш, вече трябва да си запомниш, че няма вече, ти си сложил друга стойност вече на твоята... Mm-hmm. Така, и сега искам да деселектираш всичко и да натиснеш F12. Искам до ръчичката, зелената ръчичка да натиснеш мишчицата, стрелкичката. И искам вътре да... Натиснеш върху червения кръг, червената елипса. Виж сега този елемент. Виждаш му HTML-а, нали? Да. Виждаш му долу CSS-а. Да. Така. Искам да селектираш Hello World обаче с мишчицата. Първо на мишчицата да натиснеш и Hello World да селектираш. Избери го. Така. Дай в конзолата и скролни малко нагоре, там където е синьо. Да, да. Нали виждаш какво си избрал? Uh-huh. Я избери елемента перанта му. Родителя му над него. Виждаш ли който е? Da. Жълтия. Защото когато създадахме, когато натиснахме плюса да добавим темплейта, ние бяхме селектирали жълтото и то реално го добави като структура вътре в жълтото. Uh-huh. Я дай малката черна ръчичка и дай ресайз на това жълтото. Всичко е ресайз. На жълтото. Кликни на го два това. Пъти.
да стане, дай му рис. Смали го. Смали го още. Виждаш ли как и това вътре в него се смаля? Да. Това е защото той е с... Приема него. Да, с релативна... Релативен сайз е на перанта си. Така... И виж сега какво се променя в конзолата, като ги мърдаш тия. Променя се на перанта, жълтото... Променя му са... Width и height има вътре. Така, и аз също знаеш какво исках да ти покажа. Ти нали разбра как се създава един елемент в друг елемент в Dragatag? Да. Нали знаеш какво е HTML? Структури от... Структури от... тагове, един в друг. За момента няма да ги учим кой е div tag, кой е p tag, нали, параграф, кой е, има други по-специални image tag, където имиджите, както се слагат, нали, снимките по сайтовете. Има input елементи, които вече може да пишеш в тях и може да обменяш информация с страницата, разбираш, с софтуера, който седи зад този HTML и CSS. Това е вече JavaScript. И така нататък. За момента ти трябва да си поиграеш с HTML и CSS. Ако искаш, ползвай Dragatag. Ако искаш, ползвай... Ако искаш, си ги пиши в текст едитор и просто ползвай интерфейса на Dragatag да добавяш HTML и CSS. Искаш ли да го пробваме това нещо сега? Или... Добре. Добре. Така. Деселектирай всичко и това си го сейфай като нов обект. Искам да го сейфаш. Като обект е по-лесно, защото се виждат и в пространството. Objects, да. Objects. Сега виж единият ти обект къде е. На 0 по x, position, къде пиш post накрая. 0 по x, 0 по y, 10 по z. Това значи, че точно като следващ пространството е пред тебе на разстояние 10. Дали така? Къде си ти 0, къде го гледаш това 0? 0, 0, 10, не го ли виждаш? А, 0, 0, 10, чакаш. Нещо ти ми викаш Y, X, не... Да, а я виж долното на колко е. На, пуч, на 0,7, 0,7 и 8 и нещо. Дали така? Кое е долно? 915, обект 915, нали го виждаш? Това втория. Са някакви големи цифри. Ми по-скоро малки са тия първите две. 0 и нещо, 0 и нещо. Дай, да, да. Така... Дай плюс, ще създадем нов обект. Това е друг начин да създадем нов обект. На хикса искам да напишеш... Добре, на игре... На хикса напиши... Минус 2. Ти си имаше един минус обаче. На игрека дай 0, на зета дай 10. Така, надолу това ти е HTML, дай надолу, защото description трябва да му сложиш. Кажи му, напиши го Messy Object, би го кръстил аз. Messy, какво? Messy като разбъркан. Мисля, че с две S-та и Y. Да, Object. И дай Set да го сейфаш. Така, имаш сега още един обект. Затвори студиото и да се върнем в пространството. Искам да се върнем в пространството. Затворил. И аз се раздвижи малко. Напред-назад. Не, напред-назад с копчето WS. Ориентираш ли се как да се движиш? Uh-huh. И настрани, пробай настрани. С ID. А я пробвай с до D е F, F и R, пробвай F и R нагоре-надолу. Те дават нагоре-надолу. Така, а я пробвай да кликнеш някой от обектите. А я дай сега, след като си кликнал, дай под лявото плюсче. Под лявото плюсче, това дето е като back бутон. Не, не, бутонът е в ляво. Горе, горе в ляво. И нали има едно плюсче, не е плюсчето, back бутона. Я наци ли върху някои от другите обекти? Да. Не, върху някои от другите обекти не са. И пак бек бутона.
Така, яднат си планетката. И искам да избереш първото пространство. Най-горе. Не, не, най-горе. Най-горе. Първото. Да. Да. Много да, след. Да. Искам да минеш през някои обекти. По един или друг начин. Кой? Не знам. Това? Това го писах през телефона, между другото, като пътувах в рейса, като отивахме на тимбилдинг. Ева. Той през телефона много лесно се работи здраве така, между другото. И порим ръки. Да. Ева. И така. Така. Добре. Я дай. Не е този обекта с снимките, дето го гледат от сега. Дай му в студиото. Вкарай го в студиото. Натисни на някои от бутончета. На топчета. На някои от топчета натисни долу. И кликни два пъти в белия квадрат, където са снимките вътре в него. Виж как ти показва HTML, който е вътре в него. Тук е трудно да се види. Ама виж сега, ти няма нужда да го гледаш така. И аз съм махнил тук. Ти когато работиш в тулчето, ти за теб това са снимки и правоъгълни се, разбираш ли? Които може да натиснеш F12, натисни F12. Ти си подредил някакви снимки и правоъгълници и с F12 натисни, да, точно, мишницата и си избери някои от елементите. Ти веднъж го създай, пък после си влез тук и долу в CSS-а, долу. Долу си пиши каквото си искаш. Ама в Element Style трябва да пишеш. В Element Style може да пишеш само. Да. Ето. Да. Тук може да му напишеш Background, а не това е някакъв имидж. Може да му напишеш, напиши Border Radius. Border тире. Border. Чакай. То виж, че го съджества. Да. Ако пиша, приспами са нещо и не знам какво става. Спокойно е, Саш. Аз мисля, че ще се зарибиш и почнеш да цъкаш, ама може би не е днеска още. Еми да. И какво да му дам? Дай му 20 пиксела, примерно. 20 пх. Да, да. Пхикс, да. И виж какво стана с това елементче. Направи радиоче. И виж какво готино стана между другото. Да. Ама това можеш да го направиш и по някакъв другия начин. С ръчичката. С ръчичката. Да. Я излез от студиото. Запомни, че конзолата е нещо, това е твой... Дори няма да ти се налага специално за HTML CSS да ползваш IDE за момента. Обаче не, най-вероятно ще изтеглим едно IDE да си направиш проекта и по другия начин, разбираш ли? Трябва да се научиш. Идеето е това, де си пишеш вътре проекта, бе. Както е Visual Studio, нали ги знаеш ти? Ага. Като програма, дето вътре пишеш текстови файлове. Но има за, просто за програмиране, екстеншън. Така, затвори студиото. Под ръчичката хикса. Без да сейфаш нищо. Виж някои от другите пространства. Отвори някои от другите пространства. Ами не, това е друг обект. Я изчакай да видим. Я да видим този обект, кликни го. Виж след като го кликна, той направи нещо. Той взе танцова, бе. Яки кликни видеос. Значи тия обекти всъщност, освен че може да слагаш правоъгълници, те могат и да правят разни работи. Всъщност всеки един обект, който създадеш, може да прави абсолютно всичко, което HTML и CSS може да прави. Плюс още обаче нещо. Яна си на този черен кръг в дясно. Едно черно кръг, че виждаш ли? Да. Кликни на него. Кликни на някои от тези неща. Кликай. Чатна ли го? Това е изцяло направено от драгата и това може да го направиш без никакъв код да пишеш. Ага. И то реално, нали сещаш, ти можеш да направиш цял сайт. Примерно можеш да направиш едно пространство, както аз съм направил. Натисни на планетката. Я натисни на планетката.
Да си на второто пространство. Дето ти е... Да, и реално ти може да си направиш абсолютно същото нещо между другото. И това са обекти, които имат и функционалност обаче. Примерно едина Facebook. Да, едина Facebook стои тия работи. Сели да сващаш тулчето, какво прави, драга така? Да, горе го. И Facebook. А, отваря Facebook. Да, обаче това е една много базова функционалност. Я да, я се върни в пространството, напред стъпка назад. Помниш ли как се правиш стъпка назад в пространството обаче? А, я кликни долу вляво този обект. Да. Този? Да. Кликни на там, където са маските. Виж, че обекта предлага повече работи. Кликни примерно на PB Rooms. Или на нещо друго. Виж вече този обект. Нали сещаш ти като на клик на PB Rooms, той можеше да не ти да не е линк, ами можеше да ти покаже друга анимация вътре в драга така, самия обект да ти покаже друга анимация. Да. И в зависимост как е направен обекта, той може да има стотици варианти за юзера, разреши ти реално си едно може да комуникираш с юзера. Той, едва ли не този обект може да знае 100 думи какво направи да и едва ли не да комуникира с юзера, да му задава въпроси. Виждаш? Това е та анимация направена с това нещо, което ползвахме до сега. Ти разбра ли как се правят анимациите? Ами... Май да. По най-простия начин, между другото, моля да ми покажеш и сега пак. Можеш ли да създадеш една анимация? Обаче не дей в това пространство, иди си в твоето. Сега аз ще оправя правата в твоето пространство. Може да ползваш и тоя юзер, обаче ще забравиш и ще ми изтриеш нещо някъде друге. Така. Какво ще я така да правиш? Анимация. А ти си създал някакъв обект. И аз се върни малко назад и го изтри. Ето най-новия обект, иди до него и на settings такова има delete. Ето ли? Да. Delete-ни го. Какво ще я да карам да правиш? Анимация. А, дали си разбрал как се прави анимация? Я иди до този шарения обект. Айде. И кликни студио, вкара го в студиото. Как се прави анимация? Например, някаква проста анимация. А, сега. Тук отдолу нещо натискахме. Да, като... Кликни два пъти долу на тази линия. А, два пъти вече. Това създава точка във времето. Да, и тук друга. Така. Добре, създай само една. На втората, която създай, кликни пак два пъти върху нея и ти ще я изтриеш. А, така, като е селектирана, имам преди този път. Така. Я... Дай на сейв бутона. Дай на Objects. Не, на Objects. И дай плюса. Плюсчето. Все едно ще създаме нов, но аз искам да ти покажа нещо друго. Виж как има два блока от HTML, виждаш ли? Скролни малко надолу. Това е едното голямото, е едното голямото, второто е второто голямото. Реално, първото е състоянието на нашия темплейт, първият HTML е състоянието на нашия темплейт, когато нито една точка не е селектирана, ами това е едно първото му състояние, както се появява. Uh-huh. А втория HTML е ако кликнеш втората точка, като кликнеш втората точка, както става HTML. И това нещо, я го дай малко нагоре да видим в менюто. Да, това нещо е част от една анимация, дай нагоре. Виж как пише animation, нали така? Uh-huh. Пише duration 10, значи анимацията е дълга 10 секунди. И отдолу има HTML и има стъпки в HTML, през които преминава тази анимация. Затвори менюто. Затвори го. Нали виждаш сега как в момента не си, точката не си я селектирал? Да. Селектирай. И промени някакви неща по някакъв начин, за да видим каква анимация ще стане. Ми, какво промена? Каквото искаш. Няма значение, нали знаеш, може да променеш цветове, може да мърдаш, може да променеш размера поне за сега.
Точно Border Radius е един не много добър вариант, но нищо. Ами... И Opacity също не е добър вариант. Кое? Opacity. Ти в момента прилагаш Opacity, как гледам. Ами какво да тогава? Не, каквото и да е. Искам ами каквото и да е, аз избрах три неща и ти ми кажа, че трите не са добър вариант. Не. Добре, промени нещо по този темплет. Напред го различен. Каквото искаш. Ето. Чакай. Ще го завъртим. Добре. И това ще завъртим. Добре. И... Така. Не. Моля ли мръдни ме? Да. Обаче, нали помниш това червеното, че беше в едно друго. И ти сега го мръдна спрямо другото. Да. Не, так. Нищо не да е прием. Сега знаеш какво искам? Искам да пуснеш анимацията. Деселектирай всичко. Махни всичко. Искам да я пуснеш да видим какво ще стане. Аз знаех, че няма да стане нищо. Знаеш защо? Що? Защото аз като казах, че не са добър пример, не бях прав, че ти нещо си едно грешно си избрал. Ами тулчето работи така, че за да искаш да промениш примерно как е завъртян един обект или как е... Той трябва да има CSS property-то, трябва да го има и в началото. Примерно за rotation-а, за завъртането, трябваше в началото да го има и просто да е 0, разбираш ли? За да може програма да знае откъде да тръгне. Това е малко неудобство в DragAttack, но всъщност ти дава силата да абсолютно да контролираш всяка една стъпка. И сега знаеш какво искам да направиш? Искам да селектираш, да кликнеш два пъти върху черния квадрат. Още два пъти, за да се отвори HTML вътре в него. Искам да копираш и това нещо. Контрол, натисни, да. Копира ли го? Кликни да. Извън него. Сега искам да деселектираш всичко и после да деселектираш кръгчето долу. Деселектирай кръгчето. Така. И сега искам да кликнеш два пъти в това черно тук. Пак. Искам да замениш този текст с другия, който... Да го изтрия това и да сложим. Да, обаче когато изкараш мишката така отвънка е. Просто натисни Ctrl и A. Пак ще стане същото. Ctrl и A. Еми да, ма трябва да кликнеш един път вътре, за да е вътре курсора. Ctrl и A. И триш. И слагаш другото директно или както искаш. Ctrl и V. Готово. И кликни извън него, за да дойде то. Ето. И сега сме сигурни вече, че тези, които завъртя, имат това, което трябва. Кликни на второто кръгче. Долу. Кое е второ кръгче? Единственото кръгче долу на скалата, да. И искам сега пак да ги завъртиш и пак нещо да им направиш. Ага. Ай, завърти само тия два квадрата. Завърти само тия два квадрата. И смени текста на червения кръг. Завърти ги по някакъв друг начин. И да сменя текста? Да, кликни му два пъти. Не, смени му от цвета. Не, сложи го на non или на нещо друго. На none или на нещо друго. За да може да смениш бекграунд цвета. Направи го бяло. Селектирано? Направи го бяло, да. Ето не е ли бял сега? Не, иди на малката ръчичка. Сега му смени бекграунд на бял. Иди на фонт сайз на малката ръчичка, за да смениш цвета на текста. Смени цвета на текста на нещо по-тъмно. Черно ли, каквото искаш там? Червено го направи, каквото искаш. Готово. Кликни два пъти. За да се деселектира и пусни анимацията. Ей сега вече се въртят тия раз. Ей сега вече се движат, се въртят. Няма значение, няма нищо грешно, не може да кажеш кое е грешно в тулчето, защото всичко е просто 2HTML, в началото и в края. Ако има начално число и крайно число, анимацията ще се придвижи и ще стане, разбираш? Да. Така. Ако искаш сейф и си го това като първа анимация, ти имаш един обект, който има някаква анимация, дай сейф, animations, за да се научиш с анимация как да бъдеш, плюс трябва description да сложиш задължително. My first animation, примерно.
пръст. Така. Сейфа. Сет, да. Затвори менюто и затвори студиото. Така имаш си анимация, но не си я ползва още никъде. Както и да е, ще ти покажа как може да я ползваш. Отвори пространствата, планетките, планетките. Иди на третото, примерно. Иди на нашата маска. Тази. Или иди на PB Rooms, кое ти идва да кликнеш. Май PB Rooms ти дойде първо. Виж, ей, това всичкото е една HTML анимация. Ага. И виж как я направя. Върни се с скока, скок назад и натисни на маската. Но тя вече ще има и функционалност, например ще изкара бутончето. Също с където и да кликнеш, ще те закара до сайта. Но можеш и да е друга анимация и така нататък, не знаеш. Ага. Така, сега от тебе знаеш какво искам? За да не се затурмозяваш, в смисъл, можеш ли да си разгледаш вече, примерно днеска или утре, разгледай пространствата и виж как... Намисли си, искам нещо да си намислиш да направиш в твоя... Искам да направиш три обекта в твоето пространство, които да... Нещо, някаква информация да носят, разбираш ли? Обаче първо трябва да ти покажа как да качваш снимки, нали така? Да. Така. Снимки се качват абсолютно лесно, но понеже за неопитен човек, нали, краен потребител, както всеки човек, ти не знаеш как да ги по-малки снимки да качваш, а това е важно. Знаеш как да си ресайзваш снимките, да ги да им смаляваш размера като файл? Не помня. Минимизирай браузъра и дай от твоя компютър да изберем една снимка, която да... да минимизираме. Някаква снимка, която ще вкараш в сайта. Примерно твоя снимка. Направи някаква статия. Някаква друга снимка. Никакви снимки нямаш. Не. Добре, отвори Google. Отвори един таб с Google. Да, бе, работим. Аз се изморих. Да, да, не приключваме и сега. Смисъл, то не може до безкрай. А пък и то всяко начало е трудно. После става лесно. И какво? На каква тема ще направиш обекта? Три обекта, кажи ми някаква тема. Не знам. Е, добре, аз след да ти ги измислям, бе, човек. Ти трябва поне някаква креативност да имаш. Не знам, бе, човек. Де знам? На каква тема? На каква тема би могъл да напишеш статийка? Можеш да напишеш статийка за нещо. Някакво... Добре, нещо като CV. Ай, нещо като CV направи в три обектчета. Ще ти трябва примерно твоя снимка, обаче свали си от телефон от нещо. Обаче хубаво снимката ти да е с определен размер. По-малка трябва да е. Знаеш как да провериш размера на една снимка на един файл? Как се променяш? Не, знаеш как да го провериш първо. Нямаш някоя снимка, верно, на твоя компютър? Чакай. Поне една. Не, тук. Ами... Не, не можеш свалим на интернет. Иди в Google свали, вече. Ето, а? Иди в Google свали. Е. То става за секунди. Отвори Google-чето. Каква снимка? Напиши... Пирингот за делче. Ихи. Аз затова се чудвам, че една статия не може да запиши, защото ти няма да покажеш на никой вече. Да бе, да бе, не давам, ама не знам. Каквото искаш, каквото измислиш? Еми, трябва да такова... Нещо, някаква шега, правил напред нещо. Ето, да. Добре, десен клик, сейф име час. Не, долу има сейф име час. Да бе, да, знам как сваля снимка стига сега. Еми ето, свали я на десктопа. И дай да видим какъв е размера, виж какъв е размера. Остана. Нещо фанаха. Ще се бъзикаш с Пирин Гоз Лелчев. Някакъв HTML. Ви давам, виж, че имаш като JPEG един път. Три го, ама. Ето го. Какъв е размера?
Като файл обаче. Properties долу. Ами къв я? Също я? Е, много пълно го отваря. Да. Що така? Та малка. Значи да знаеш, че до 50 килобайта е много приятна и малка снимка. Ако искаш ня... Значи то може да ти е 500 килобайта, не е проблем. Обаче и 1 мегабайт може да ти е. Обаче е по-добре да е до 50 килобайта, запомни. Тая 4 килобайта, тая е супер малка. Ага. А сега ще покажа как се смалява, как се смалява размер на снимки. Значи представиш, че ти си свалил някаква много голяма снимка и искаш да я смалиш. Първият ти начин, знаеш какъв е? Какъв? Отвори тази снимка да я видим. Просто да я видим. Не мога да отворя. Добре, изтрия... А, добре. А, виж как малко да отвори. Натисни print screen. Имаш едно копче print screen. Искам да принтирай скрина и я вкарай в Paint. Чакай малко, чакай. Иде това копче. Не трябва да вземем да направим курс между другото и двамата да работи. Не, то така или иначе са хабим тогава си кодсто, поне повече хора да получат тази информация, разбираш. Ето го предстои. Така, принести го това горе въгъла и я изрежи да е само синичкото, като цяло снимката. А, с кропа още по-добре, да. Ей, тарикаци, ей! Ама чакай се. Рейс, Антонио. Маричо, изгонихме, да не може да си гледа телевизията. Да? Служи го горе въгъла да стане само това снимката. Какво да направя? А, искам само това да остане файла. Сейф е го това като снимка, само синото. С черно. Сейф. Добре, давай. Декстопчето. Добре, затвори. Я да видим сега. Я. Обаче ти е сейфа, не. Отворя. Сега дай десен бутон на това нещо, което го създаде. Open with Paint. Не, десен бутон му дай. Ти я отвори, бе, човек, без да я отваряш. Върху иконата на снимката десен бутон. Open with. Надолу, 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 надолу. Open with. Paint. Е, така как се пръща? И сега искам с... Горе има едно като правоъгълниче. Селектирай само синото. Натисни Ctrl и C да го копираш. Скролни нагоре. Ctrl и V. Добре, и сега искам това бяло... Кликни някъде извън снимката. И искам това да прибереш това бялото зад тази малката снимка да стане по синьото само. Дали се сещаш, човек? Скролни додолу, да. Сещаш се. Откъде да фана? Еми виж, има една точка бяла долу, бе, човек. Не го ли виждаш, бе? Искам да смали го нагоре. До горната малка снимка да стигне до него. И отстрани същото напред. Къде да отстрани, не го виждам. Еми скролни. И сега представиш, че тази снимка беше много голяма, ама ти я отваряш на твой компютър, виждаш я някъде в по-малък мащаб, натискаш си print screen, вкарваш си я в пента и си я оправяш, да е по-малка. И сега? И натисни save, сейфния тази снимка. Я да видим сега, я да видим, затвори го този пент. Ето, сега е окей. Okay. Я да видим размера на снимката, колко е. 80 килобайт. Тя стана по-голяма, не знам поради каква причина. Така, по-голяма? Не, както и да е. Натисни също нещо много важно. Да, виж, тая 4 килобайта, другата е много... Защото ти направихме някакви шмекри. С нея това няма нищо лошо. Сега ще ви ще оправим. Селектирай тази снимка до всяка, която работи с нея и дай пак Properties. Искам да видим, искам да видиш какъв е размера като пиксели. Едва ли на екрана колко голяма ще се покаже. В Details се вижда това. Виждаш ли там горе? 344 на 228. Да. Така, искам сега да отвориш браузъра си и да потърсиш в Google за компресор IO. Компресор IO? Да, само за компресор, ама компресор с C се пише.
компресор. Разстояние ИМГ. ИМГ. Да. Давай, Антър. То ще намери. Това първото го натисни, първия линк. Така, try it. Натисни try it. Долу бутона червения голема. Select file. Може да го драгнеш и да го дропнеш директно, за да го направиш по-малък. Кой беш? Еми май това untitled, ама да я знам. Направо го драгни ми вътре. Сега то виж, ще ти я направи почти една трета е направена. Download your file. И? Download this way. Нивото. Добре, и сега отвори, затвори ги тия работи, отвори си драга тага. Отвори си драга тага. Обаче смали екрана, за да може да провлачиш. Да, отвори браузър, там е драга тага. И смали екрана на браузъра, за да може да провлачиш вътре снимки. Обаче иди на твоето пространство първо. Иди на твоето пространство, защото иначе снимките ще отидат за това. За това пространство. Така, и сега смали екрана на браузъра и си драгни тази снимка, която обработихме. Къде отижа? А, тя някъде... Добре, не. Окей. Окей. И сега и там, виж къде под планетката има и като снимчици. Това го затваря. Под планетката като снимчици. Това са ти файловете за твоето пространство. Може да качваш видеа, може да кажеш гифчета, може да качваш. Разбираш? Само гледай да са малки, защото да не ти свърши място в пространството. И така, и тия работи, после, знаеш какво може да направиш? Иди на някой тил, иди на Hello World. Вкара го в студио, ама не може да се движи, защото си отворил минуто. Да. Иди в студиото. Натисни последната точка. Долу, последната точка във времето. Натисни плюс. Горе, за да добавяш все едно темплейт. Обаче има файлс. И добави това изображение. Студио. И с малката черна мишка селектира и ресайза. И натисни извън снимката, защото аз знам, че тя има един бекграунд, който е голям. А, така. И сега ресайзни него. Тази снимка ти е в този бекграунд, защото виж, тя винаги е центрирана, може да я нагласиш спрямо нещо, разреш. Затова е така направено този темплейт. Когато драгваш с мишката над снимки, прави този проблем, затова не го прави в тука или в пространството. По-лесно ще. Добре. Кликни извън това. И го сейфай. Той е обект пак. Обектът директно си го сейфа. Виж сега как ти... А, да, долу... Да, ти си го помниш кога. Върху него натисни. Този? Да. И който отвори, дай, дай апдейт. Сет. Окей. Готов ти е. И аз затвори менюто и студиото. Виждаш. Я мини през обекта и се върни назад, за да стартираме анимацията наново. Мини през него направо. Не, мини през него. Напред дай. Мини през него и се върни. Как да мина през него? Напред, мини след него иди. Не, мини през него направо. Блъсни се в него. Още. Блъсни се в него. Как да се блъсна, бе? Не да разбирам. Минаци дабл ю, бе, човек. Нали да можеш? Ими ето, блъсна ли са? Дай назад. Да. И сега се приближи до него, за да почне анимацията. А. Вече има някаква анимация. Искам... Знаеш кой искам? Искам да напишеш, да създадеш три обекта и да създадеш три статии за твоите трима любими футболисти. Тук в пространство. Нали разбра как да създаваш обекти? Каквото искаш, може да ме питаш, ако искаш утре го направи или кога, кога мислиш да го правиш? Да има някакъв план. Утре помагам. Еми добре. И... На работа. Така, добре. Създай ги както можеш. Сигурно ще е трудно, ама искам да се опиташ да го направиш сам. До край. Добре. И ще видим какво ще стане.
Еми хубаво, коце. Ок. iOS там та доста доколкме. И между другото, знаеш какво също искам? Знаеш какво също искам да се мислиш? Какво? Искам да ми кажеш какво искаш да те науча. Искам да ми кажеш, човек, аз примерно исках да науча HTML, CSS, JavaScript, защото искам да правя това, това, това. Разбираш ли? Намисли си. Аз също знам какво правят, за да знам какво искам да правя. Еми добре, представи си, ти за какво искаш да го правиш това? В смисъл, за да имаш по-добра работа, за да създадеш нещо, защото аз примерно почнах за да създам тази платформа. И нали за работата, в един момент и две работи бяха. За работа, за какво? Добре. Да знаеш, че ти е по-лесно, ако се надъхаш, ако имаш някаква мечта, човек. Примерно да напишеш следващия в Фейсбук или нещо такова. А, не, няма такова нещо. Защото не е толкова трудно, разбираш. Той не е, ама... И така. За другия път, три статики с тримата любими футболисти. Това... Добре. На теб сигурно ще е нужно цял ден. Аз само ще кажа, че мога да го направя това за 10 минути. 100%. По принцип да. Просто не са ядосва, като ти е трудно и като ти е такова човек, даже аз ти казвам забавляй се. Може да станеш много добър. Еми хубаво, останата човек. Че бая време не сте такова. Айде, поздрави. Айде. Чао. Мерси на вас, лека. Чао, мерси, лека. Чао. Yeah.